Евелина Гешанова, а вие сте с политическите новини на InfoTV. Акцентът на деня е свързан с българския лотър. След неделния протест пред съдебната палата се ляже оттеглянето на бившия вице-премиер Цветан Цветанов от политическия хоризонт. Нашия репортер Диана Райкова отиде да потърси за коментар вице-премиера на кабинета Борисов. Нека да видим какво отговори той. Здравей, Диана! Здравей, Евелина! В момента се намираме в коридора на централата на партия ГЕРБ, където се опитахме да се срещнем с господин Цветанов, за да го попитаме дали след скандалните разкрития за нерегламентирани подслушвания в МВР, той е готов да спази обещанието си и да се оттегли от политиката. Както се очакваше, дясната ръка на екс-премиера Борисов не пожела да застане пред камерата на InfoTV. Вече няколко поредни дена Цветанов упорито спазва политиката си да се крие от представители на медиите, което, разбира се, все повече задълбочава гражданското недоверие към него. Въпреки това, нашия екип ще продължи с опитите си да проведе разговор с господин Цветанов, ексклюзивно за политическите новини на InfoTV. Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с криминалните новини на InfoTV. Аз съм Румяна Милшева. Водещите новини от днес са: антимафиоти задържаха 37 годишен мъж от Силистра, занимава се с изготвяне на фалшиви документи за самоличност. Мястото на събитието включва нашия репортер Росен Георгиев. Добър ден, драги зрители на InfoTV, аз съм Росен Георгиев, предам директно от централата на ГДБОП, където говорител на спецполицайите излезе и съобщи пред медиите, че в хода на акцията са задържани два ламинатора, два принтера, 4 флаш памети, обискирана жилищна територия на столицата и са намерени международни паспорти за лечение и лични данни на тях. Благодаря, господин Георгиев. Образувано е досъдебно производство за престъпление срещу задържания, който остава под наблюдение на Софийската районна прокуратура. Вече вие сте с спортните новини на InfoTV, аз съм Теодора Александрова. Галил Гилбоа е новият стар шампион в Еврохол Балканска лига. В драматичен финал израелците надиграха Левски с 87-79. Галил стана първият отбор в историята на турнира, който печели в 2 поредни години. Включваме директно нашия кореспондент Николай Камбуров. Здравей, Николай! Здравейте! В изключително драматичен двубой Левски отстъпи на миналогодишен шампион Галил Гилбоа с 79-87 след 2 продължения. Израелците са първи отбор в историята на Еврохол Балканска лига, който успя да защити титлата си. Сините изиграха превъзходно първо полувреме и след 20 минути водеха с 41-33. Много слаба последна четвърт лиши възпитаниците Константин Папазов от трофей. 17 секунди преди края резултата беше 63-63, а сините не успяха да организират своето нападение. Първото продължение завърши при резултат 75-75. Във второто израелците показаха по-здрави нерви и с това се наложиха с крайния резултат 87-79. След мача Константин Папазов заяви, че характер и нерви не са достигнали на неговият отбор. Здравейте! Вие сте с лайфтайм новините на InfoTV. Аз съм Елена Костадинова. Внучката на покойната Маргарет Тачър, Аманда Тачър, привлече вниманието на света с появата си по време на обявението на баланса, която се проведе след специална церемония вчера. Британските медии посочват, че преди службата малцина са знаели за Аманда. След това обаче Аманда се превърнала в истинска сензация на погребението. Лондонският типник Стандарт посочва, че с прочета си на слова от Библията нищо е събрал погледите на 2500-те попечалени на службата и милиони на малкия екран. А според Мирът е предизвикала вихъра от дискусии в Twitter. Наживо включваме сега нашия репортер от Лондон Мартина Манолчева. Здравей, Ели! Аз предавам от Лондон и ще ви разкажа повече за Аманда Тачър и нейното семейство. Въпреки че е внучка на бившия премиер Маргарет Тачър, 19-годишната Аманда е американка. Родена е в САЩ, учи в университета на Ричмонд, Вирджиния. Завършила е гимназия в Далас. Дъщеря е на сина на баронесата Марк Тачър и първата му съпруга, американката Даян Бъргдот. Самият Марк има живот изпълнен с скандални събития, широко отразявани в британските медии. Известно е, че той се загуби в пустинята Сахара по време на състезания при първия мандат на майка му като британски премиер. След това замина да живее в Щатите през 80-те години, но след финансови скандали се премести със семейството си в Южна Африка. През 2004 бе арестуван в Екваториална Гвинея заради обвинения за заговор за придобиване на власт. Тогава съпругата му Доян се разведе с него и се върна да живее в САЩ заедно с дъщеря им Аманда.
Хладнокръвието си Аманда е наследила от баба си Маргарет Тачър и медиите побързаха да я нарекат желязната внучка.